Здравейте от едно видео, което е заснето под отвратителен ъгъл. Но както и да е, днес е време да изтеглим победителя в giveaway-а, който правим заедно с издателството Benitorial на една, надявам се, страхотна книжка. Чувам само добри отзиви. Ето така, ето я. Съвършена плячка на Хелън Филдс. И отиваме в Random Comment Picker-а. Слагаме ето тук видеото. Пишеме тук, че е 8. Даваме му. Има 25 коментара. Силно се надявам да изтегли коментар, който е правилен, защото този път имаше условия за участие. Даваме му да избира. И сега Ивелин Иванов. Аз имам книгата, така че не участвам, така че ще изберем друг и му даваме старт. Шепотът на книгите. Тези съвършени останки ги чувам за пореден път и разбрах, че историята ще ми пръсне мозъка, особено от средата на книгата. Ами, честито на Тео, защото аз знам кой се крие зад шепотът на книгите. Ето го самия профил. След малко го качвам и да, Тео, напиши ми в Instagram едно адресче на офис на Спиди, където да ти пратя книжката. Надявам се да ти хареса. И между другото, може да видите, ето тук има едно видео с мен. Аз съм малко кринч, но ако искате, може да го гледате. Така че, това беше. Берекет плодородие, щастлив живот ви пожелавам и четете плячицата. Айде, байст!